От сутрин до обед. И колкото по-към обед, толкова по-вкусно ни става, защото сега ще говорим за една прекрасна история, книгата на един черпак разстояние, а Елеонора Гаджева ще готви в студиото с думи, нещо, което го можеш. Здравей, благодаря за поканата. Благодаря за това, че я прие. Още повече, че всъщност ти беше писала в един сборник разкази от кухнята. Истории от кухнята. Истории, да, в което усетих общо взето тънкото ти чувство към тази материя. Няма човек, който да няма отношение към храната по принцип. Дали е тази храна свързана с да седнем и да се натъпчем или просто отношението към храната като начин на общуване. Така че тази книга много ме плени. Още от първите страници, когато започва историята, това е една наистина много вкусна книга. Но може би това човек го разбира едва когато стигне края, последните страници, защото в началото историята започва като историята на едно семейство от Индия, което тръгва по своя път. Главният разказвач в книгата разказва историята на неговата баба и дядо. Всъщност на мен Индия ми е голяма слабост, както знаеш и сме си говорили. Две сме. Може би за това. Може би за това така се впечатлих и ме грабна още от първите редове книгата. Но ако трябва хронологично да разкажем, това е наистина един сблъсък не само на кухни, но и на култури. И автора Ричард Морей много добре е успял да направи този омлет от вкусове, от емоции, от истории, които са абсолютно различни. В същото време накрая читателя получава една перфектно сготвена манджа, която остава такъв много приятен послевкус, дори когато си прочел и си завършил последните страници. Така че за тази книга и за храната като начин на живот и на общуване и на опознаване можем да говорим много дълго време. Всъщност, както ти казах, всичко започва в Индия и едно индийско семейство изключително забавно, с цялата шумотевица, разправи всички неща, които се случват в една такава компания. Това, което ме впечатли в началото и може би ще бъде интересно и за слушателите, и много така го преживях, защото чух тази история истинска и в Индия, докато бях там. Всъщност дядото на главния герой е бил разносвач, в началото е бил разносвач на храна. Това е една изключително популярна професия, ако мога така да кажа, в Индия. Това са тези хора, които чакат всички кутии пълни с храна, изпратени от съпругите на чиновниците, които пристигат в час пик в Индия, слизат от влака на гарата и всеки заминава в своите офиси, за да започне работния ден, а малко по-късно извън час пик всъщност пристигат следващите вагони, които пренасят кутиите с храна, надлежно написани от съпругите, всички вътре с топла яхния или техния дал, както се нарича популярната индийска манджа, стоварват кутиите и тогава разносвачите ги взимат, качват ги на едни огромни колички, на всяка кутия пише докъде трябва да стигне, кой е притежателя на кутията и така горе-долу в обедно време кутията стига до всеки собственик, за да може той да обядва. Давам си сметка какво се случва в момента в нашите слушатели, нали? Защото представи си, остава час и половина горе-долу, 2 до обедното време, а това вече отношение и чувство на една съпруга към нейния съпруг. Тъй като имаше такъв индийски филм, как се каже, индийска кутия за храна или кутия за храна? Кутия за храна. Кутия за храна. Да. Когато вносителите разпространяха филма, аз получих точно така кутия по индийски образец тук. И новинари изяде, но това е друга тема. Някой друг ще говорим, така че... Те са неустоими. Да, но си задържа и кутията, която все пак беше отразима, според мен. Добре, ще говорим след малко. Продължаваме да си говорим за индийската традиция, за идентификацията с храната на един индийски народ и род, и след това отиваме към френската и как тези две неща се сблъскват, а може би в някакъв момент и сядат на масата заедно, не знам. Разказваме една изключително вкусна история. Елеонора Гаджева представя книгата на един черпак разстояние и започнахме с една семейна история за един дядото на главния герой, нали така беше, който всъщност се занимава точно с това. Той е разносвач на храна. А в индийската традиция съпругата да изпрати на своя съпруг топла, вкусна манджа на обяд е въпрос на отношение на
принцип, нали, няма други такива. Също ли е така? Всъщност ти си била в Индия? Да, всъщност тази история е абсолютно истинска, защото докато бях там, ни разказаха, че професията още съществува и тя е... Разносвачи на храна. Да, разносвачи на храна, които чакат влаковете да пристигнат. Те са оттъпкани от всякъде, висят хора, качени по покривите на влаковете. Виждали сме как изглежда един индийски влак. Всъщност идеята е, че те са толкова пренаселени, защото от провинцията хората отиват в големите градове през деня, за да работят, че няма място дори за една кутия с храна. А представете си всички тези хора, които се изсипват там и всеки държейки тази, те са едни метални кутии, които, както каза ти, се затягат отгоре и всъщност се слага, най-отдолу се слага единия вид храна, отгоре се слага ориз или хляб или това, което е приготвено за обяд и за това тези кутии пристигат със следващите вагони малко по-късно и някой трябва да ги занесе от гарата съответно до офиса на човека, който ще обядва с нея. При това в обедно време, защото не става да се закъснее с тази поръчка, всяка кутия те си приличат изключително много, си е написана точно и доколкото знам, много рядко стават грешки. Много рядко стават грешки. Това почти невъзможно всъщност да се обърка кутийката. И какво се случва след това в тази история? Всъщност това е само началото. След това историята на семейството продължава. Те вече имат ресторант, собствен, живеят на етажа над ресторанта. Описва се цялата атмосфера вътре, всички стари рецепти за индийски храни, които се приготвят. Майката на главния герой е в основата на неговите кулинарни заложби и неговия талант. Всъщност тя го вика всеки път, когато приготви някакво ястие, за да му обяснява, да му разказва история. Всъщност интересното в цялата книга и това, което така може да се открои като слоган на книгата е, че храната е спомен. Затова всъщност всичко, което слагаме в една тенджера, не е просто отделни продукти, които след това се смесват и очакваме да има добър вкус, а това са някакви емоции. Всичко е свързано с когато бяхме на плажа с семейството ми или когато се разхождахме или когато баба ми разказваше стари истории за ястията, които тя е приготвила. Така че наистина тази книга изважда всички тези вкусни истории, вкусни емоции, свързани с храната на преден план. Така след това, след едно нещастие, за съжаление, семейството напуска Индия. Майката на главния герой загива и те тръгват на пътешествие из Европа, така наречената културна част от света, защото са прогонени по един или друг начин от своите сънародници в Индия. Започват да търсят място, където да останат. Но отново техният избор е свързан с храна, т.е. те пътуват пак типично по индийски в едно малко микробусче, набутано цялото семейство вътре. Микробуса се разваля едва ли не на всеки 10 км, трябва да спират, да оправят или спирачките, или нещо друго не е наред. И всъщност те спират на различни места, като опитват различните храни през местата, които за да изберат света. Точно така и да изберат тяхното място, т.е. къде е масата, на която биха искали да останат за по-дълго време. Я какъв хубав вариант и толкова истински. Добре е да вкусиш и да разбереш на вкус мястото, в което ще останеш и ще бъде вторият ти дом. Продължаваме след малко. Ние сме това, което ядем. Винаги сме смятала, че този израз е много мъдър от гледна точка на това, което сме, като здраве, емоции. Нето, че и като род и като история сме това, което ядем. Историята, която разказваме, е на един черпак разстояние. Елеонора Гачева е в студиото и майстори с думите едни ордьоври. Сега ще минем към основното. Така че едно индийско семейство напуска своята държава и всъщност навсякъде, където спират и пътуват, те хапват, за да разберат къде да останат по храната. Така е, разбира се, това е описано през цялото време с всички тези вкусове, характерни за определените страни, или как се яде варено зеле в Австрия, да речем, или какви са вкусовете в Швейцария. Пътувайки през всички тези места и оставайки за по ден-два, всъщност те се опитват да намерят своето място извън родината, която са напуснали. И това по някакъв начин прави една много интересна и много вкусна кулинарна карта на цяла Европа. Тоест, ние можем има ли рецептичките?
Има кратки описания на самата храна, но рецепти изнесени с необходими продукти, начин на приготвяне, време за приготвяне и така нататък. Идеята за приготвянето. Има точно тези основни ястия, които са характерни за различните места и които наистина те карат, докато четеш и разлистваш страниците, да помирише съответната държава. Мога ли да прочета едно изречение, защото е много уханно? Уханието на орхидеите се преплита с разточителния аромат на печено прасенце. Мисля, че ги микснахте и двата. Нещо такова се опитва да направи и автора в цялата книга. Тоест всичко свързано с Индия, храни, огромното количество подправки, което се приготвят и тази тънка и изтънчена, прекалено префинена френска кухня, изобщо културата на тази страна, са забъркани в една уникална смес, която наистина прави книгата много, много различна от всички, които до сега съм чела. Специално на тази тематика. Мисля, че продължавам да дразня слушателите, защото не могат да се откъсна. Агнешки черен дроб, маринован в кисело мляко, изпечен на шиш и поръсан с хрупкави кедрови ядки. Масала с гъби, покрити с дебел слой тарка, което е сгорещено олио с подправки. Сега в момента нали се сещаш какво се случва покрай радиата. Започнем да преглъщам вече. Да, и всъщност, доколкото разбирам, главният герой става готвач в ресторант на Мишлен, онези така пълни с претенция заведения, в които се предполага всичко трябва да е страхотно класно. Той не само става готвач в такъв ресторант, но след като акостират в едно малко френско планинско граче, семейството на Хаджи, който е главният герой, отварят свой собствен ресторант. И всъщност оттам започва истинския сблъсък на култури, на начина на живот. Защото от едната страна на улицата е префинения ресторант на една госпожа, плачещата върба се нарича ресторанта, който е наследствен, потомствен ресторант, тя е потомствена готвачка, пази едни дебели книги, прашни с рецепти, а от другата страна е шумния, невъобразим ресторант на индийското семейство и оттам вече започва наистина истинската конфронтация на култури, защото музиката от единия ресторант, целият окичен с светлини, красива златна арка, на която пише Мумбай и така нататък, и от другата страна тихите, нежни мелодии, които се носят докато се сервира патица с трюфели или нещо такова. И всъщност и всъщност този сблъсък е изключително интересен и така много приятно върви като линия в цялата книга. Тогава... тези две места са на един черпак разстояние. На няколко крачки разстояние от двете страни на една улица. И идеята, за да не изпадам в подробности, защото наистина може да се говори много за тази книга, идеята е за наистина сблъсъка и след това събирането на тези култури благодарение на храната. И отношението и от двете страни към храната, защото всъщност това събира главните герои на края на една маса. Отношението към начина на приготвяне на храната, към самата храна и към общуването, докато хората се хранят, защото наистина нашата българска поговорка, че нищо не е по-голямо от хляба, може би наистина нищо не е по-силно от храната, като начин да събере, да сдобри и да приближи по някакъв начин две коренно различни култури. Понякога, за да я разбереш, трябва буквално да я погълнеш една култура и да я усетиш на аромат. Много, много вкусно говориш, много ти благодаря и съвсем до скоро. Благодаря ти аз.